българи. Показахте какво е истинския български дух. Срещу нас се изправи цялата криминално-политическа паплъч, която докара България до днешното разорение. Въпреки това, те не успяха да ни победят. И няма да ни победят. Защото техните усилия, техните писъци, техните крясъци, това е предсмъртната им агония. Защото сифилистичният дух на тази криминално-политическа система, която унищожава народа ни десетилетия, вече се разлага. Това са последните им издихания. Бъдещето ни принадлежи. Колелото на историята се завъртя и нашето време идва. И тези, които си позволяват днес да се опитват да ни забраняват, утре ще отговарят за това нещо. Цялата криминално-политическа паплъч ще бъде изправена пред съда. И същите тези полицаи, които днес пазаха нашето шествие, утре ще арестуват тях. Всичките престъпници ще отговарят за геноцида на българския народ. Защото те създадоха такива условия, че в момента смъртността на българите е сред най-високите в цял свят. Изчезваме буквално с 8 души на час. На 8-о място сме в световните класации.